слаби от тази позиция, искам да се забърне. Обаче десантно натиска стара ръка тук и не ми дава. Виж? Искам да се движа и той не ми дава. В тази ситуация какво правим? Искам да издърпам ръката и да увелича ъгъл. Прибирам. И слагам вижте крака отгоре. Искам да сложа крака на подешката и държа ръката, за да не може да обърне лакътя на върху. От тук, лека по лека дигам таза, той е там. Окей, обърнете тази. Другия ъгъл. Искам да се изправя, сега не ми дава. Преч ми стая ръка. Дърпам, прибирам. Стъпка едно. Вижте къде качвам. Коляното ми това е в центъра, за да не може да дойде към мен. И от тук просто дигам таза, дигам таза, дигам таза. Целта ми това е. Целта ми е да докосне коляното на земята. Ако ми държа ръката, коляното ми трябва да направи това и това. Но... Бе. Сега ако се иска да изкара ръката, ще е трудно, защото ще държи и сътрудни. Дори не се получи амбъра, първата атака е там. И втората. Едно, две, той дърпа лакътя, не става. Окей? Обаче може вече да го балансираме, защото не ни пречи с ръката.